Имам един приятел, който познат приятел, който така го познавам от известно време. Той няма абсолютно никакъв интерес към храната. В смисъл, каквото и да яде, мой сет ай се чувства добре. И никога не ме е питал нито с какво се занимавам, нито защо. И, нали, просто това е нещо странично за него, но отскоро почна да ми задава въпроси, да ме пита добре, нали, такива първични въпроси за земеделие, за какво е хармоника, защо го правим. И на мен и стана ясно, че аз не мога да го обясня с едно-две изречения и се налага да го обяснявам доста по-дълго. И затова ще използвам днеска тая възможност тук да говоря пред толкова много хора за това, точно за тези избори и да се опитам да дам дефиниция на това какво е хармония през някои истории, от които може някой от вас да са чували. Някой от вас може би ги чуват за първи път. И предлагам да го наречем Боби, защото няма да казвам кой е. Ще го използвам в презентацията така като човек, за който говоря. Започвам с първата история. Преди 15 години ние сме с Маги, с Жасмин и с Босилена и пътуваме към Троян да търсим една краве ферма. Маги още е една от най-добрите тенесистки в света и има много силен интерес към храната. Работи с такъв специалист и се интересува от това какво се случва с храната, каква е връзката с околната среда, каква е връзката с здравето и с енергията. И в това време в България, в магазините, е абсолютно невъзможно да намериш качествена храна. Всички производители са с фокус върху цената. Цената е водещото нещо и се правят компромиси, за да предложиш най-ниска цена, за да оцелееш на този пазар. В това време Маги намира едно кисело мляко на един щанд в Халите. На опаковката пише в кое село може да отидем да видим къде е фермата. И ние първия уикенд, в който сме, се качваме на Тойотата, Корола, тогава нямаше още хибриди електрически коли. Тръгваме натам с двама приятели. Пристигаме в фермата така при вечер, може би е така е било. Може би било есента, не мога да си спомня точно кога. Лятото вечерта пристигаме. Ти си бил там ли? Влизаме във фермата, тя е малко странна, така, не мирише, няма такава натрапчива миризма, спокойно, тихо, чисто. Влизаме и тък му да видиме кравите и пристига един човек и казва, искам ви помоля, в момента сега точно започваме да ги доиме, кравите много се притесняват, като има чужди хора, ако може да изчакате отвън. И, вау, нали, не бяхме виждали такова нещо. Излизаме навън, не може да видим кравите, на следващ ден се видяхме, този човек беше Тенчо Христов, който тогава работеше във фондация Биоселена и тяхната фондация занимаваше заедно с подкрепата на швейцарското правителство, те работеха за развитието на биоземеделието в България. Тоест, благодарение на тях тези първи ферми са се появили тогава. Фермата беше на Иван Данчев в село Добродан. Иван заедно с Ники Чернокожев, двамата бяха първите биофермери. Биокраве ферми. Дълго време бяха единствените. Сега напоследък има доста, още много. Ние до ден днешен работиме с Иван и с Николай. Млякото пристига всеки ден, а Тенчо, както виждате, тук седи и пляска. Ако успеете да минете опашката на това, може да опитате от картофите на Тенчо в ресторанта. Това беше първото пътешествие, първото пътуване тогава до Троян. А това беше първото от страшно много след това пътуване. И затова на Боби бих му казал, че хармоника е едно такова пътешествие, едно пътуване, което не е спряло до ден днешен. Две години по-късно, значи това е 2006-та, две години по-късно мандрата в този вид, който виждате в момента, отваря октомври месец. След страшно много препятствия, перипетии, каквото си представите тия две години, за да отне страшно много време. И накрая отвори. Така че в този момент, ако ме беше попитал Боби какво е хармония, каже, тя каже, че това е бягане с препятствия. Нали, тогава чувството беше такова, че ти само бягаш и само се прескачаш ново и ново и ново и ново, то не спира да излиза. След това минаваме на друго пътуване, пак сме ходили до Троян, връщаме се и спираме в Габрово и с Методи отиваме да тичаме в една гора, в която няма път, всичко обрасло. Виждаме една табелка, на която пише, че Васил Левски е минавал оттам. И изглежда се едно, че след него никой ние сме първите. И ни нападат едни огромни мухи, не знам някой дали, Маги дали си спомня.
и двамата са склони, такива тичаме, двам се измъкваме. В момента, в който излизаме на асфалта, мухите изчезват. А пък ние целите тениски след това... Това нещо не ми се случва никога, нито преди това, нито след това, но по тениските имаше такива точки от кръв от мухите. Това е малко след отварянето на мандрата, която общо взето ние очаквахме, че отваряйки мандрата и пускаме едно хубаво кисло мляко на пазара и всички хора ще започнат да си купуват само него. Нали? Това не се случи и ние бяхме в ситуация, в която продаваме кисело мляко, има го вече в магазините, но повечето мляко, което кравите дават, с тях трудно се разговаря, повечето мляко, което кравите дават, нямаме какво да го правим и го препродаваме на загуба и ние с ними се чудим какво се прави в такава ситуация. Нали? За първи път се сплъскваме поредното препятствие. И обсъждаме да построим тук в мандрата и производство на сирене. Нали, най-логичното нещо, правиш сирене, всички така правят. И тогава почваме да търсим малка мандра, за да намерим някоя друга мандра, в която да започнем да правим сирене, докато ние си решиме проблема. И така стигаме до град Съединение при Баенчо. И два месеца по-късно, първо сирене хармоника е на пазара, приема се супер добре. Сиренето е много вкусно, но някой два Тенчо сигурно си го спомня. И ние откриваме всъщност този модел на работа, който е каква сила ти дават тия партньорства и колко те отварят възможностите и колко от препятствията вече можеш да ги преодоляш заедно с партньорици. Няма нужда сами нали, да обикаляме. И от тогава нататък решаваме, че това е модел, по който правиме избора, това да е модела на работа, по който ще развиваме нещата. Така че Хармоника, Боби, е много добри, невероятни партньори и много добри партньорства, които от тогава до сега продължават. Като голяма част от тези партньори са тук днес. На хорото, предполагам. Няма... Следващо пътуване. Вървиме от фермата на Ники Чернокожев от Белиш надолу към Троян. И по пътя си говорим как колко е важно цялото това нещо, което сега вече сме видяли как може да го развиваме. Цялото това нещо се превърне в една марка, която може да носи доверието на... която може да носи доверие. И малко след това, до тогава мляко до сега ще бил кисело мляко, малко след това стана кисело мляко Хармоника. И Хармоника стана марка да обединява това доверие. Така че нали, доверието от тогава е едно от ключовите неща, по които работим и които се чудим как се изгражда доверие между хора. Непознати, познати, скептични, нескептични. След това, следваща случка, пътуваме с Методи пак. Той е на хорото, сигурно, Методи. Той е много добре танцува, просто. Това е невероятен танцор. Пътуваме в един самолет към Биофаха, отиваме да разглеждаме. Биофаха е най-голямото изложение за биохрани в Германия. И ние отиваме просто да разгледаме, да видим какво правят другите. Тогава въобще не си представяме, че някой ден може да имаме щант на това изложение. И в самолет обсъждаме как... Няма смисъл да стоим само с млечни продукти, нали? Можем да правим и други неща. Това, нали, този начин на работа с тази марка и с този модел на партньорство, той позволява много неща. Той позволява да развиеме това нещо, за което ни пука, нали, такъв начин на работа за изграждане на продукти, които са направени с невероятни партньори, отговорно към с отговорно земеделие, да го развиеме в много повече категории. На следващата година вече имаме щант на Биофак за първи път. Следващата година сме с щант, а последващата не знаем как да отидем на Биофак и какво да представим. Седиме с Калина, Венко, Боги и всички искат да се откажат, никой не иска да работи по този щант. Вече не знаем какво, отиваме с сирене ли, с мляко ли. Беше такъв един момент много нали, на криза на идентичността. И от тази криза излезахме с следната формулировка, която до ден днешни използваме. Но си представихме, че ние сме мореплаватели, такива откриватели и пътуваме в един океан, в който няма карта, нали? Никой до сега не е ходил там. Само знаем, че има едни острови и на всеки остров има някакви тъмни сили, които го управляват и той е остров на различни видове храна. И ние от нашата цел е като мореплаватели, нали, да откриваме един по един тези острови, да акостираме там, да стъпваме, да оставаме посланник и да започваме някакъв вид работа в това нещо. Такива са острова на сирене, острова на кислото мляко, острова на бозата, след това на вафлите. Така че от тогава мога да кажа, че Хармоника е някакво откривателство. И ние
така много внимателно подбираме кои са тези острови, към които пътуваме, които откриваме, защото има острови, които са континенти, има други, които са просто един айсберг или скала в морето. Това, което е общото между продуктите, с които сме работили до сега, това са продукти, които се използват всеки ден, а не са за специални поводи. Това са продукти, които всички поколения познават, не са модни тенденции, които са нали, тази година излезнали. В храната много често се случва това, че напоследък че знае малко като в модната индустрия, но имаш съставка на годината или съставка на двете години и ние някакси се опитваме да стоим извън цялото това нещо, да работим с познати неща, които са типични за място, където живеем и които всички ние познаваме и ползваме всеки ден. Така че, когато някой ме пита какво, то не е ли много широко портфолиото, не са ли много различни нещата, мисля, че това е което ги обединява. И влизайки на тези острови, всеки един от тези острови започва да се променя. В началото ние правихме едно кисело мляко, което стоеше на рафта, стоеше екзотично, различно, нали, много трябваше да обясняваш. Сега като влезеш има цял рафт с кисели млека, които са нали, произведени по такъв начин. С сирнето се случва същото, вече има и друга боза, има вафли, нали. Въобще ето ние повеждаме с един продукт в една категория и това променя много често цялата категория. Което е супер. Така че... По-тихо сте ме окружава. Така че на тези острови ние не откриваме такива туземци някакви, които, с които не мога да си говори. Откриваме съмишленици, които и те търсят пример и те търсят път. И затова, когато говоря за хармоника с Боби, мога да му кажа, че това е пример. Хармоника е пример. Много от тези продукти, започвайки нов остров, ние се сблъскваме всеки път с едно и също нещо. Първата реакция, горе-долу, това няма как да стане. Ще ви гърмат. Отиваме да правим боза и срещаме се с бозаджи и с Методи обикаляме по разни бозаджини. Всички казват, това няма как да станеш, ви гърмат капачките в магазините. И на нас ни гърмат капачките в магазините. С всички продукти горе-долу се минава по един и същи път. След това, след като се появи този продукт, почват да се появяват и други от съмишлениците. Така че хармоника е тази радост, като завършиш един такъв сложен и дълъг процес нали, на откривателство и накрая то да стане. И въпреки всички, които казват, че то няма как да стане, това е много такъв приятен и радостен момент. Много ме яд, че изпускаме точно това парче. Така че, ако трябва да дефинираме продуктите и това, което сме правили, ние сме работили по три много важни направления. Първото нещо е свързано с вкуса и може би това е приоритет винаги. Тоест, ние работиме по това да направим такъв вкус, който те не надминат. И как се разбира това нещо? Нали, метода, който ни използваме, наколкото повече хора го дадеш, ако те поискат отново от това нещо, значи вкусът е хубав. Сравнително просто. Второто нещо е качеството на суровините, т.е. това е друго нещо, с което не правим компромис. Ние се стремим най-добрата суровина, която направим, нея да използваме. И това много помага във вкуса и много помага в цялата ни друга работа. И третото нещо е свързано с екологичната отговорност и биоземеделието, където се опитваме да сме пример за решения, за добри решения, така че да се случват повече неща и при другите островитяни. Това са три етапа. Първият етап е в началото, когато се опитваме да повярваме, че е възможно в България да се продават биохрани изобщо. Вторият етап е когато повярваме, че е възможно да работиш с мрежа от партньорства, убедени под една голяма марка, която да носи доверието в това, в тези процеси. И третият етап, през който сме минали, е това да имаме организация и екип, който който да вярва в тези ценности, който да вярва в откривателството, който да вярва в примера, който да вярва в това, че можеш да имаш свобода и да носиш отговорност. И сега четвъртият етап, по който работим в момента, е да се опитаме да направим от хармоника пример за това, че можеш да правиш успешен бизнес модел и в същото време това да не създава допълнителни проблеми, а напротив да възстановява и регенерира част от
съсипаните територии или съсипаните острови. И това е етапа, по който работим в момента, за да може да сме пример и за такава екологична отговорност. И днес хармоника, мисля, че е празник и танци. Трябва да сега се включваме. Утре продължава бягането с препятствия. И за това нещо изключително много благодаря на всички, които са ни подкрепяли и като доставчици, и като партньори, и дори това, че вие дойдохте да слушате тук сега, защото знам колко много ви се ходи на другото място. Благодаря!